Българите нападнаха ромеите и като унищожиха много голям брой войници, взеха царската палатка със съкровището и разграбиха целия обоз на войската. Оцелялата войска едва се измъкна от преследването на българите в непроходимите планини и като загуби почти цялата си конница и обоза, се върна в ромейските предели. В края на X век съдбата на българската държава е поставена на карта. През 971 византийският император Йоан Цимисхий завладява столицата Преслав и пленява тогавашния цар Борис II. Източните български земи попадат под властта на Византия. В западните предели българската независимост отстояват комитополите Давид, Аарон, Мойсей и Самуил. 15 години след завладяването на Преслав, император Василий II решава да довърши делото на своя предшественик и организира голям поход към Средец, който е важно българско средище. След 20-дневна неуспешна обсада императорът потегля обратно към Константинопол, но пътят му е преграден от Самуил. На 17 август 986 година българските войски атакуват византийския лагер край Щипоне, днешен Ихтиман. В прохода Траянови врата частите на Василий II са разбити, а самия той едва успява да спаси живота си с бягство. Тук в дебрите на Средна гора безславно завършва първият опит на византийския император да подчини под властта си всички български земи. Поражението има голям отзвук във византийската столица Константинопол. Мястото на катастрофалната битка е наречено Българската клисура. А в едно от своите стихотворения поетът Йоан Геометър не скрива отчаянието и страха, които обхващат приближените на императора. Пропаднете, непристъпни скали, там, където лъвът се уплаши да излезе срещу сърните. България грабна венеца на Константинопол, защото българските стрели са по-силни от византийските копия. Поражението при Траянови врата помогнало на Самуил да укрепи властта си в западните български предели и да спечели няколко години надмощие над Византия. През това време като българска столица се издига Охрид, наречен от един хронист главен град на цяла България, където се издигаха дворците на царете на България и се пазиха съкровищата им. От тук Самуил започва военните си походи, за които самочувствие му дава победата при прохода Траянови врата. Тук сред дворците на Охрид българският владетел се връща като победител след редица успешни сражения край Солун и в цяла Южна Гърция. Така Самуил станал самовластен господар на цяла България. Той бил воинствен човек, който никога не знаел покой и завзел много крепости в Тесалия, Елада и Пелопонес. И целият народ го посрещал с бойни песни, с приветствия и възхвали.